ще гласувам за една по-добра България. И хората призовавам да осъзнаят, че наистина ще стане след изборите това, което си изберем. Ако не гласуваме, ще стане това, което някой друг ще избере. Знаете, че в България има проблем, който е международно известен, и това е купуването на гласове и контролирания вод. Той може да бъде неутрализиран с висока избирателна активност, защото купените гласове и манипулираните гласове управляват, когато всички останали не гласуваме. Ако всички останали гласуваме, ние ще потопим купения и манипулиран вод и няма да могат няколко човека да управляват държавата десетилетия вече през него. Призовавам гражданите да излязат да гласуват за която и да е партия. Просто да излязат да гласуват, за да имаме висока избирателна активност, да дадем шанс на легитимно представителство на българския народ в Народното ни събрание. Какви са вашите очаквания? Знаете ли, че тази сутрин с една идея по-силно от това, което е било преди, поне тук във вашите секции? Това е защото аз агитирах много за висока избирателна активност и хората са ме чули, за което им благодаря. Дано и останалите, които също са ме чули, но просто не са стигнали до урните, да го направят и да покажем, че Бургас е буден град и както преди 150 години са пяли нашите възрожденци "Стани, юнак балкански, от сън дълбок се събуди", да покажем, че 150 години по-късно град Бургас е буден и гласува за бъдещето си, защото наистина ще получим това, което сами си изберем.